No i Petar Petrov, magazin Papa Mode de Grad Varna i GSMC iz Grad Varna. Dnes na kratko ще представим нова модел на Samsung S10 Plus и един оригинален кълъв за него, който поръчахме. Това е кутията, самият апарат. Наистина е много стилен, много ни допадна, много ни хареса. Доста е бърз. Ще го включим. По много интересен начин са разположени предните камери, сензорите. Всичко е изработено перфектно. Виждате колко бързо се включи. Ето, той е вече с най-новата версия на Android. Удобни са и бутоните при набор на телефонен номер. Ето бързичко работи. Цветовете са просто уникални. В комплекта имаме стандартните неща. Зарядно. Преходник за включване на флашка или прехвърляне от старо устройство. Съответно тук са слушалките. Тук са AKG и вече някъде и книжки. Малко повод да се покажат. Тук и тях. Инструкции, не на български език. А това е оригиналният кълъв за него, който е тип тефтер. Пак да наделим на телефона, да го разгледате като дизайн. Отгоре са позиционирани симчиците. Това е нашето кратко видео. Благодарим за вниманието.